Здравейте хора, днеска ще играем на Roblox и ще играем на една много интересна игра и ще я мина цялата до край. Ще бъде малко дълго видеото, ама заслужава си. О, да. Ето тази игра ще играем днеска, хора. Много е интересно. И така, започваме, хора. Ако ми харесвате канала, можете да ме подкрепите, като се абонирате за канала. Напълно безплатно е. И натиснете камбанката, за да получавате известие, като кача ново видео. Паднах, хора. Тази игра се казва се е много трудна. Ама аз я играем на Easy. Време е да скипа. Готово. 3, 2, 1, go. Парички събирам. Измъкнах му се. Той си падна. И тук е дупката, аз знам. Аз съм я играл тази игра 100 пъти. Не знам изобщо за какво са ми тези парички. Просто ми пишете долу в коментарите за какво са парите. Се могат да ми трябват за нещо. О, чупи си дъската. Това при мен е често да се чупи дъската. Аз знам. Променили са нивото. Преди беше малко по-различно. Парички. Така, нещо друго не. Давай. Няма как да му се измисля. Добре, бавене. До какво е тази дъчка, не знам.
да спис за какво е липата и аз не прочетах. По-скоро не видях. Чакай, Сода! Тази машина изобщо не е направена като хората. Вие мислите ли, че не е направена като хората машината? Ако мислите така както мен, абонирайте се за канала, ако мислите като мен, че тази машина не е направена. Не мога да натисна пак копчето, не знам защо. Защо? Този затвор защо е толкова странен? Пишете ми долу в коментарите, ако откриете история или нещо друго. Не, защо? Хора, просто аз винаги накрая падам. Или нещо друго се случва. Някакъв замскер ми изкочва или нещо друго. Винаги точно накрая ми има някаква пречка, която трябва да минете. Тъпно сте свикнали с квадратчета и ви излиза едно квадратче. What? Защо казах на английски? Изобщо не знам на къде съм. Secured. Да, тук трябва да отида в мазята. Не съм мазя, ама... Аз тук дойдех. Си взема стълбичката. Просто тази игра е малко странна. Вие мислите ли, че е странна? Добре. Нагоре, нагоре. Ми е го това ниво. Чакай, аз съм тук, да. О, има и още хора. Не знам. О, да. Значи съм накасил нивото. И това PlayStation само говори. Продължаваме си пътя. Откъде трябва да минем? По тръбите, вау! Просто... Ето, открихме път. Това е остров 9. Само гори.
Добре, продължаваме, хора. Добре, да продължаваме. Ох, не и това. Куки, може ли да намалиш? Куки, спри, намали. Куки. О, петна. Хора, става твърде напрегнато. Хора, на къде сме? Вие знаете ли? Ето на къде сме. Те тук са скрини хора. Бум, бум, бум. Бургери. Продължаваме. Лот. Не знам какво правим. Добре, хора, както ви казах, цялата игра, докато не я минем до край, няма да свърши това видео. Изход. Просто бъдете винаги в края. Така е много по-лесно. Ей! Не може винаги да сте в края, защото... Може да свързам лампата. Чули? Кое е лампата? Кое е тиснато? Правя видео масиво. Не! Хора, тук ще се бием с финалния бос. Хора, сега се качвам по стълбата. Не, по-скоро ни трябва една дъска, хора. Ето вижте. Не, брат. Ние умираме. Добре, хора, сега продължаваме. Минахме всичко.
Дори мога да спят съседените. Ние сме насред пустинята. Хора. Затвор. Хора, как мислите да мине играта? Мамо, не искам да говорим. Вижте, ще ми стига телефон. Откъде мислите, че се влиза? Тези места ни трябват, за да се покатерим. Хора, гледайте канала на Коки Гейм, напишете го на английски и ще му откриете канала. И той играе, и той иска се да мине тази игра, аз не съм го гледал, защото и аз исках да качвам нови видеа, защото ние двамата сме ютубъри, както знаете. И така, продължаваме нагоре. Хора, до финала сме. Как започнахме, как завършихме. Нали? Ако помните още, когато аз започнах да играя, ако помните, оставете лайк на това видео, ако помните. Ако ви е било интересно видеото, пак можете да оставите лайк. Чао, хеликоптер. Вот. Хора, полетяхме. Останах с много неща тук. И както видяхте, минахме играта. Мога да бъда всеки от тези. Хора, минахме цялата игра. Мисля, че време да си кажем цял и пишете долу в коментарите каква друга игра искате аз да играя.